Здравейте, аз съм Жоро Исаев от строителния ремонт и Жоро Исаев. Това е етаж и половина от къща в Банкя. В предишните видеа може да видите в какво състояние беше къщата. ПВЦ мрежа с MP75 по стените, отново MP75 загладено с фюгенфюлер, две ръце финно, шлайфане, обезпрашаване, грундиране. Таваните по принцип са от гипсокартон, но са хващани директно в кара тавана и са отвратително криви, и затова е направена ивица с тиксо, за да може до някаква степен да се прикрият кривините. Тук камък, това си го лепиха собствените, защото фирмата, която им продаде камък, искаше някакви главозамайващи цени, около 300 лева на квадратен метър. Тук този таван е направен вече с конструкция от гипсокартон и е прав, но тези в другите помещения, където има изкатова част, са много криви. Не само в нивелационен вариант, а и са на вълни. Тук няма да има врата на този етап. Тук е входната врата. Тук ще е спалнята. Първото помещение беше хола. Тук ще е спалнята, контакти отстрани, осветление. Аглопротектори на всички външни игли бяха сложени. Сега и най-трудната част, това е оформено на гипсокартон като таблите. Това е скатовия таван, като най-високата част е 1,50. Може да си представите за какво става въпрос. Тук горе между гредите и гипсокартона сложено въже като преходно. Пожаростойчив е гипсокартона. 2 пласта вата е 10 см между 10 см вата между гредите, след това на конструкцията още 5 см минерална вата. Тази стена са измазани, шпакловани, пожаростойчив гипсокартон, около прозорците влагоустойчив, подпокривна мембрана. Също хората си налепили тухличките. За този комин и за долу им искаха 2000 лева. Това е от мене. Тук ще има между другото стационарна стълба, на така ще бъде. Това е от мене. Може да посетите сайта ми Строителни ремонти Жоро Исаев и канала ми в YouTube Строителни ремонти Жоро Исаев. Отдолу в описанието ще има предишните етапи от ремонт. Чао!